Умна тактика, още веднъж ще подчертаем, когато не можеш да си изиграеш пълната трудност, поне да не допуснеш груба грешка. Като че ли тази е максимата, която следва и Руд Кастил от Мексико. Да видим сега дали на нея ще и се получи лентата и как. Второ изпускане за 5 сети. Малко след музика на края, но видимо след двете грешки се разигра. Вдигна темпото, даде повече сила, даде повече емоция. Тъжният се казва песента, по която е тази композиция. Най-вероятно и на нея ще е малко тъжно. След тези грешки тя завърши след музика.